Току-що регистрирахме партия Атака за изборите на 27 октомври. Атака е оригинала. През годините доста често ни крадяха, копираха, повтаряха, но оригинала си е оригинал. Атака си е Атака. Идеите не са се променили от 2005 година. Ние сме против колониалното робство, ние сме абсолютно убедени, че България не е бедна държава, че България има не само златни находища, които трябва да си върнем, а и много други дадености, които ако са в български ръце, а не са подарени на чужди компании, които ги изнасят безогледно, то ние може да живеем на по-високо от средния европейски стандарт. Моментът е подходящ. ДПС се цепи. Добре за България. БСП се цепи. Добре за България. ППДБ се цепи. Добре за България. ГЕРБ предстои да се разцепи. Добре за България. Всичко това трябва да има българско правителство. Днешния ден е стъпка към това. Подкрепете Атака, подкрепете България. Атака си Атака и Атаката продължава. Партия Атака, стабилен участник в тези избори, с надежда очакваме резултата. България може и да не участва и в войната и да няма такива последствия, за които се говорим по целия свят. Всички до един. България над всичко! Ние ще победим! Дами воине, ние сме с тебе за победа!